Здравейте! Днес ще демонстрираме атмосферно налягане. Имам две полусфери. Тук има уплътнител между тях. Ще ги натисна. Двете полусфери. Тук има клапан, който пропуска само в едната посока. Ще го свържа към спринцовката. Така че като изтегля въздуха, клапана няма да пуска в другата посока. Въздуха между двете полусфери ще стои изтеглен. Ако изтегля въздуха между двете полусфери, налягането вътре ще падне. И атмосферното налягане ще натиска силно. Тук сега издърпвам въздуха. И да видим дали мога да отлепа двете полусфери. Дръкаме ги здраво, обаче външното атмосферно налягане натиска, а вътре е понижало налягането и трудно става. Не мога да го направя. Ще напъна повечко. Оп! Малко да бутна статива. Но да, доста се съпротивлява. Добре залепват. Външното налягане, атмосферното налягане натиска двете полусфери. Ще сложа отново плътнението. Може би малко вода трябва да сложа. Трябва да изважа от клапана, ще избутам въздуха. Ще го сложа пак към клапана и ще го направим отново. Демонстрация на атмосферно налягане. Отново натискам двете сфери, полусфери една към друга. Ги оплътна и след това изтеглям въздуха с спринцовката. Този път не стана, доста лесно се изтегли. Ще трябва да откача спринцовката, за да изкарам въздуха. Понеже клапан е еднопосочен. Ето сега ще го пробваме за още един път. Взимам двете сфери, натискам ги една към друга. Така че и въздуха да може да излезе, да се оплътнат и да излезе въздуха. Изтеглям въздуха, този път ще стане, дърпва го. Така. Като изтегля въздуха вътре, налягането пада, външното атмосферно налягане натиска и трябва доста сила да приложа, за да ги отлепа. Този път не бутнах статива. Отнението, двете полусфери, спринцовката. Всъщност ще остава линка, който иска може да си купи от AliExpress за около 3-4 лева. Идват за няколко месеца. Но са ефтини, може да се демонстрират вкъщи. Ако ви е харесало видеото, може да се запишете за канала за още видеа от този вид. Ако искате да учите физика, запишете се да учите физика в Физически факултет на Софийския университет. Последно ще направя опит. Не стана. Трябва да извадя спринцовката, за да мога да скарам въздуха. Много слагам към клапана. Клапана е еднопосочен. И натискам добре двете полусфери, за да има уплътнение, което ще изтегля въздух от спринцовката. Да, този път ще стане. Последно опъвам ги и трудно мога да ги разделя заради атмосферното налягане. Ако ви е харесало видеото, дигнете един палец нагоре, може да се запишете да учите физика. До скоро, чао!